В трети клас Холдън Дипълдорф ми открадна многоцветната химикалка. Здравейте, полицай! О, ти не си полицай. Почакай, Лив. Да, гладен Холдън, който ядеше глина. Мислех, че учиш в чужбина. Върнах се за уикенда. Майка ми ме праща да проверя дали сте виждали една статуя на жираф. Не сме го откраднали. Какво правите? Това е купон. Не си бесен? Малко неочаквано. Той все още е крадец на химикалки. Просто е някак си сладък крадец на химикалки. На Чичо би му харесал, но го върнете преди да е свършил помена. Добре, но ще ни помогнеш ли? Готин гладен Холдън? Мислех, че е гладен Холдън. Какво? Не, да, точно така казах. Хей, Холдън, благодаря, че ни измъкваш от това. Дано не ме мисли за крадала. Делим еднаква съдба. Мисля, че това тук е твое. Многоцветен вълшебен химикал, с който рисувах мечтите си, за да станат реалност. Бях го забравила. В трети клас мислех, че си сладка. Затова го взех. Тогава имаше смисъл, но може би бях ял много глина. Изпусна го. Благодаря. Отиваме да съберем старо желязо за уикенда на металните инсталации. Щом ръждясалото старо желязо ще излекува разбитото ти сърце, забрави ли за Холдън? Да! Ей! А защо скулптурата прилича на Холдън, свирещ на китара? Какво друго правиш, като си разстроена? Чупя неща. Чупи на воля, моя мила дружке. Забрави ли за Холдън? Вече да. Супер! Хей, здрасти, Лив. Холдън? Здрасти! Какво правиш тук? Джема, това е мой съсед, съученик, бивш съгрупник и приятел. Освен това, си падах по него, което крия от дружката си Анди, бившето му гадже. Но това е твърде много информация при запознаване. Чух, че Волтаж правят кастинг за хора от Стивенс Пойнт и се явявам за ролята на Гарисън. Ако ти си съгласна. Разбира се, точно това търсим в Стивенс Пойнт. Талантливи хора, като теб. Трябва да ме убедиш, че я обичаш. Лив, Да. погледни го. По-близо. Не се шашкай. Това е роля, не е истинско. Холдън! Ти си финалист за ролята на мой любим! О, браво на теб, друже! Готова ли си той да бъде твоята истинска любов? Имаш предвид ушкимска любов. Не е истинска. Не е ли? Защо рискува всичко, за да ми го кажеш? Знаеш защо? И аз те обичам. Но не можем да бъдем заедно. Не значи, че няма да те чакам. Колкото е нужно. Ти я мразиш. Не мога да я мразя. Много съжалявам. Гарисън е многопластов. Разбра ли? Джош, получаваш ролята. Не се сърдиш, нали? Не. Изобщо. В първата сцена беше невероятен. Не знаех, че си толкова добър. Не играех. Ще те чакам. Колкото е нужно. Бабо, защо са ти толкова големи ушите? За да те виждам по-добре, мое Лив. Холдън! Здрасти! Ти си в Ню Йорк! И си маскиран като Кумчо Вълчо! И ти си в Ню Йорк? В костюм на червената шапчица?
Виж ни само! Живее в приказка! Какъв е шансът момчето, което харесвам, но избягвам, защото беше гадже на Анди, да се появи в Ню Йорк на Хелоуин на това място в костюм от същата приказка? Очевидно 100%. Леле, какво те води в Ню Йорк? Отивам в къщата на баба. Честно, баба ми живее на 86-та и Амстердам. О! Супер! Радвам се, че те видях. Да. Всъщност, се чувства малко неловко. Последният път, като се видяхме, каза разни неща, като здрасти, Лив, а също и как си, Лив, и ще те чакам колкото е нужно, Лив. Знаеш. Да, за това... не исках да се получи неловко между нас. Може ли да сме просто приятели? Да, предполагам, че може. Бяхме приятели преди да се случи всичко това. Да. О, да, разбира се. Да. Приятелска прегръдка? Да. Да! Не. Приятелско ръкостискане. О, идеална снимка! Бинго! Ако публикуваш снимката, Анди ще я види. И ще си помисли, че се промъкваме зад гърба и да си правим супер таен зумки Трябва фест. да изтрием снимката. Организирах феновете на Волтаж и с тяхна помощ ще отвлечем вниманието на фотографа и ще изтрием снимката. А ако се провалим, ще нараним Анди и ще си създадем враг, който носи горелка. Още една. Благодаря, супер си! Победно ръкостискане, да. Ей, беше забавно да се мутаем като приятели. Между нас изобщо не е неловко. Искаш ли да хапнем някъде ловко като приятели? Да, искам. Чакай само да намеря Джоуи. Да, добре, върви. Ще те чакам, колкото е нужно. Среща в Стивън Пойнт. Добре. Чао. Хей, така, Анди. О! Това не е ли снимка на самосвала в шкафчето ти? И си я залепила върху снимката на мотора. Нещата между вас са сериозни. Така е. Толкова съм щастлива със самосвала. Много по-различно е от срещите ми с Холдън. Дори ти сигурно имаш повече общо с Холдън, отколкото аз. Какво общо имам аз, Холдън? Освен това, че ни е писано да бъдем заедно. Шегуваш ли се? Харесвате еднаква музика, същите филми, същите книги. Лив, ти трябва да излизаш с Холдън! Какво? Не. Не. Виждаш ли, има момичешки кодекс. Не мога да излизам с бившия ти. Кодекс ли? Да. Стига де. Забравяш за приятелския кодекс. Ти си ми приятелка, искам да си щастлива. Ако Холдън те прави щастлива, тогава давай. Тоест, ще си помисля. Мисли. Мисля. Холдън! Хей! Хей, Лив, искаш ли нещо? Да. Теб? Какво? Холдън, ще излезеш ли с мен? Сериозно? Но нали каза, че не може, за да не нараниш Анди? Знам, но всъщност Анди ми каза да дойда да те поканя. Явно не я интересуваш изобщо. Та? Ще излезеш ли с мен? Да. Да, разбира се, че ще изляза с теб. Не искам да чакам и минута, хайде. Добре. Чакай, не, т.е. сега сме на училище. Защо не до вечера? Няма да мога до вечеря. А утре? Работя. А в четвъртък? В четвъртък съм свободна. Толкова е романтично. О, не! Така не може!
О, тогава да! Уило, не стой на пътя на любовта! Изникна нещо извънредно тук. После все пак ще трябва да помогна на Паркър, но след това съм изцяло твоя. Относно срещата... Паркър ме окова в гипс за следващите 5 часа. Съжалявам, Холдън. Явно няма да успея тази вечер. Моля те, кажи ми, че не си излязъл вече. Аз довършвах нещо. Може би и друг път. Холдън! Еха, ти наистина си окована в гипс, а? За момент си мислех, че просто си измисляш странни начини да ме отбягаш. Не, такъв е животът ми. Но защо си тук? И защо носиш пица? Виж, знам, че не е стилната среща, която планирахме, но всяка минута прекарана с теб е специална, наистина. Толкова си... Съжалявам! Съжалявам! Добре. Ще те прегърна след 2 до 3 часа. Така. Добре. Хайде. Добре. Да започнем срещата. Нека хвана гипсовият ти крайник, мила. Заповядай. Добре, тръгваме. Тежи, нали? Да, Не съм луда. Не, добре сме, готово. Така. Ти си истински джентълмен. Готово. Така. Да. Заслужаваше си чакането. Да. Най-хубавата първа-втора среща. Да. Така е. Пеперони? Да, моля. Holden, you know you're not supposed to keep secrets from me. I mean, it wasn't a secret, per se, right? It was more of a delay of information. Yeah, like how you didn't tell Andy right away that Holden broke up with her because he was really into you. What? Andy, just let me explain. It's pretty clear. Holden dumped me for my friend who didn't have the decency to tell me about it. No, Andy, that's not... Andy! Andy, I would never betray your friendship. The only reason that we're finally going out is because you suggested it. But you should have told me. I know. I should have told you. But you were hurting, and I just thought that this would have made it so much worse. Точно така, това е нотата сол. Първата ни нота сол като двойка. Да, след първата ни супа като двойка и първото ни кихане и на здраве като двойка. Това е първата ни ретроспекция като двойка. Съжалявам. Просто много се вълнувам. Отне ни толкова време. Наслаждавам се на всеки момент, който сме заедно. Никой не е получавал двойка в хора. Мило, това ще е първото ни музикално преобразяване като двойка. Да покажем на това хлапе как се прави. Добре, Паркър, за да бъдеш част от танцовия хор, трябва да знаеш 3 пъта. Сигурно ще питаш кои са те. Първото П е посвещение. Носиш си блестяща шапка в кълъфа? Имах шестица в танцовия хор. Второто П е прецизност. И третото П е... Запрестанете! Не! Вижте, не правя такива неща. Аз съм човек на науката. Знаеш ли, че Айнщайн е танцувал с теб? Да. И Стив Джобс е пял в квартет, а Хайзенберг е бродирал, така де... Учените не са били само учени. Великите умове имат много интереси. Измислих си го. Но докато Паркър го провери, ще сме го зарибили по танцовия ни хор. И аз имах шестица. За какво е това? Това е нещо, което наричаме танцов лагер! Традиционното обучение не се получи за Паркър. Не, за това ще го направим на език, на който ще ни разбере. Химичния. Това е първият ни заговор като двойка. Супер сме, скъпа. Слагай си кръка на елемента, който ти кажа. Желязо, осми, платина, никел. Кое е грешното уравнение, Паркър? Всички са грешни. Тогава ги изтри. Бързо, с двете ръце. Това са танцовите стъпки. Той успя! Много мило,
че ще снимаш изпълнението на Паркър. О, няма да снимам изпълнението. Ще запиша как ние гледаме изпълнението. Първият ни концерт като двойка. Супер сме скъпи! Точно така. Радваш ли се, че ще гледаме интервюто ти при Нанси Одел? Да, определено! И много се радвам, че тази вечер ще я прекараме заедно. Нямам време за гадже в момента. Наблюдавам те, приятел. Чао! Татко много те харесва. Ей, Лив, защо излъга, че си нямаш гадже? Нещата са страхотни и смятам, че медията ще развали всичко. Да, но ни отне много време да се съберем. Не ми се иска да крием връзката си. И аз също се радвам за нас и ще кажем на всички, но сега искам да прекарам една вечер с моето момче. Добре. Моята суперсила е да разкривам тайни. Знаеш, че снимката е на Джош и Мади, не на мен и Джош. Да, знам. Но всички останали не го знаят. Добре, нали? Точно за това исках да пазя нашата връзка в тайна. Те изопачават всичко. Просто искам да сме защитени. Да, но сега не сме ние, Лив. Сега Джош е новото ти гадже. Искам аз да бъда. Ти си моето гадже. Ще оправя нещата спокойно. Ще изчакам да говориш с Диги. Надявам се Холдън да ме разбере. Здравей, красавецо! Здравей, прекрасна Здравей. моя. Готова ли си за нощ с вечеря и танци? Да, готова съм. Само преди да тръгнем, исках да говоря за случката с Нанси Одел. О, оправи ли нещата? Не точно. Мади ме помоли да не го правя. Защо? Не иска Диги да знае, че тя излиза с някой друг, за да не нарани неговите чувства. Ами моите чувства? И твоите чувства ме интересуват. Просто Мади ми е сестра и ако има нужда от мен, трябва да й помогна. Защо изобщо трябва да се интересуваме от медиите? Знаем какво имаме. Дали? Какво? Холдън, наистина ли си разстроен за това? Да, обеща ми да го оправиш. И ще го оправя. Просто не сега. Но кога? Винаги имам чувството, че чакам нещо. Първо Анди, после волтаж, а сега чувствата на Мади някак си надиги. Винаги има нещо по-важно от връзката ни и аз трябва да стоя отстрани и да чакам. Холдън, наистина много ме е грижа за теб. Но има много важни неща в живота ми. И точно за това те харесвам. Искам тази връзка да бъде всичко за мен. А ти сякаш не искаш дори да я вместиш в програмата си. Какво искаш да кажеш? Може би сега не е нашия момент. Лив, не мога повече. Трябва да се разделим. Той е прав. Прекалено съм заета, за да му дам всичко, от което се нуждае. Никой не е виновен, Лив. Да, боли. Но все някога ще се оправиш. Холдън! Ей, здравей, аз не очаквах да те видя. Очевидно не е вярно, седя на твоята веранда. Защо? Защото не бях сигурен дали бившите гаджета звънят на вратата или чукат. Затова седнах да помисля за около час. За да сме честни, аз обиколих къщата ти 6 пъти днес. О, леле. Да, щяха да станат 7. Донесох ти торта за раздяла. Така да е за извинение. Всъщност е шоколадово суфле. Чувствам се ужасно. За това, което се случи. Да, и аз също. Макар, че не мисля, че грешиш. Наистина водим различен начин на живот. Надявам се някой ден отново да бъдем приятели. Да, с Да. удоволствие. Да. Да. Ще тръгвам. Лив няма да знае коя е, ако не запее отново. Искаш да знаеш коя си? Ти си Лив Руни.
И си страхотна. Чули? Да, знам, че те е страх, но понякога трябва да повярваш в себе си. И да опиташ. Да, Лив. Всичките ти приятели са тук за теб. Добре, ще опитам. Знам перфектната песен.